Това да се върна и да участвам точно в този процес, да накарам много млади хора да приемат Хъзъла като едно привлекателно място за живеене, място, в което те искат да останат и да са полезни. Това беше най-важното за мен. В предишната место работа много често съм организирала дни на християнското семейство, дни в които да се пропагандира връщането на казалъжките традиции, костюми и всякакви такива дейности. Но сега вече за позицията, за която кандидатствам. Първо аз съм активен синдикален член и нямам никакво членство обаче и симпатизация, много и симпатизиране към конкретна политическа партия, която смятам за изключително важно. Какво мисля за позицията на омбудсман обществен посредник и защо смятам, че това е най-изключително важна, силна и отговорна обществена позиция и работа? В много от добрите практики, които досегашния омбудсман е заложил за ежемесечни срещи с юристи, за една изключително добра превенция на финансова и здравна грамотност, за мен това трябва да се продължи, да се стабилизира и да се задълбочи. Колкото и странично това да изглежда превенцията, финансовата и здравната, ще обясня защо го смятам за важно. Свидетели сме на изключително много случаи на недобросъвестни търговски отношения, на неравноправни договорни условия, на незапознаване на клиенти с клаузи, договорни до момента на подписването, които в един момент води до изключително тежки икономически последствия за хората. Виждаме избухване на жилища, виждаме задълбочаване на кредити към кредитни институции, говорим за бързи кредити, несъстоятелност. Една такава добра превенция и по-добра финансова грамотност, такива практики биха довели до много по-малко жалби към омбудсмана, съответно. Визирам съответно енергодоставчици, ВИК, мобилни оператори и подобни институции, лица и фирми, които се занимават с предоставянето на обществени услуги за много болни деца в Казанлък. Правят си добри такива практики за лекарски прегледи, превантивни за сколиоза, например. Защото бях гласен на едно дете, което беше изключително тежка форма и ние като граждани събрахме за проекти изключително големи суми. Една такава превенция би могла да доведе до не толкова много късно подадени молби, неодобрени молби за лечение на деца и до такива ситуации, на които граждани да събират пари за тези деца. Така, член 23, точка 17 от предишния правилник, която аз нямам представа дали остава в същия вариант, но тя е изключително свързана с взаимодействието на средствата за масово осведомяване. Според мен, по-голямата публичност на дейността на обществения посредник определено би могла да доведе в по-голямо доверие от гражданите. Така те със сигурност ще придобият това усещане за справедливост и адекватна защита за правата. За тази цел смятам, че много би могло да помогне един отделен сайт на общината, който да подсили усещането за независимост на обществения посредник, а не както е до сега. Всяка информация, която могат гражданите да се здобият за дейността на обществения посредник, да бъде обвързана със сайта на общината Казанлък. Отново ще цитирам същата точка и в случая тя е свързана с взаимодействието с омбудсмана на България и съответно с различните граждански организации, този път в България. От 2019 омбудсмана на България администрира създадения по реда на закон за хората с увреждания, с увреждания съвет за наблюдение на националната политика за хората с увреждания. В тази посока също съществуват изключително много организации, с които може да се работи.
например, Център за социална и културна интеграция на хора с увреденост, каквито има много възможности. Възрастни хора, съвместната работа с тези организации води до един много по-добър социален труд наш, храна за хората през зимата, които нямат полива и така нататък. Изключително много организации, сдружения има възможност, които устойчиво работят и с които работата на омбудсмана е изключително също и важна. Уважаеми господин Зинтан, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми журналисти, ще започна с кратко представяне за себе си. Родена съм от Карамзово преди 40 години. По образование съм икономист с магистърска степен от Великотърновския университет Кирил и Методий, специалност по управление на проекти. В настоящия работя в общинска болница Казанлък по специалността си. Омъжена съм и съм майка на две деца. Защо кандидатствам за обществено средно? Кандидатствам мотивирано от желанието си да защитавам правата и свободите на жителите на общината Казанлък и водена от стремежа да бъда полезна в общността към дяволите на държавата. Вярвам, че това е пътя към изграждане на активно, информирано и интелигентно гражданско общество. За мен е изключително важно както приемствеността в дейността на обществените обследни, така и прилагането на иновативни способности. Развитието на добрите практики и реализацията на успешните проекти изгражда доверие към институцията. За успешните проекти ще прилагам фокус към равнопоставеността, екологическата безпристрастност, креативното мислене и интелигентния подход за продължаване на обществените концепции за диалог. В качеството си на съдигарен председател, от няколко години се убедих, че за да си опора на една общност, респективно на гражданите, трябва да полагаш сътруднически си кампании по следователност, комуникативно и успешен диалог на бъдени напредвани. Все очаквания, които създава стабилна основа и база за добри решения и резултати. Моята стратегия за развитие на институцията включва ползотворни срещи с гражданите, както в изнесени приемни във всички населени места от общината, за мониторинг на реалните обществени потребности и проблемите, свързани с нарушаване на правата и свободите на гражданите. На базата на този анализ ще бъдат организирани информатични приемни за дълбочено разглеждане на тези проблеми. Разширяваме обхвата на дейността на инициативите в тясно сътрудничество с местната администрация за по-добра комуникация с гражданите. Организация на обществени дискусии и кръгли маси по социално значими теми, като здравеопазване, образование, енергийна бедност, дискриминация, равнопоставеност на половете, насилие, права на потребителите, социални права, чиста околна среда и прочие. Активни кампании, свързани с проблемите на децата и подрастващите, като тютюнопушенето, наркотичните зависимости, насилието, нетолерантността, социалното изключване на други, както и кампания за насърчаващи обществена ангажираност на младежите, административната им грамотност, доброволчество, родолюбие, спазване на морални и човешки принципи. Участието в национални и международни проекти, свързани с правата на човека и в частност на децата. Проекти са нулева толерантност към насилието, дискриминацията и езикът на омразата. Проекти, свързани с правата на хората с увреждания и социалното им включване. Активно партньорство с неправителствените организации и медиите за популяризиране на проектите и инициативите. В заключение ще кажа, че в международен план наличието на обществен посредник като институция се смята за гарант и критерии за демократично и прозрачно управление на развитие. С запазване на институцията в Казанлък, общината остава пример за модерно и прозрачно управление.